Микронезия. Пак е Микронезия. А това? Северна Корея. Точно така, тати. А това? Пакистан. Точно така, татко. А това? На Япония. Не. На Палау. Палау, точно така, тати. Пепи, замисли се, мамо. А? На Папуа Нова Гвинея. Браво на татко, момче. А я ви си това, ти знаеш ли на кого е? На Полса. Браво, татко. А това последно го сложихме. На кого? Това е знамето на Португалия. Португалия! Да, Португалия! Колко са цветове? Бяло, синьо и червено. На кого е? Ха. На кого е, татко? На Русия. А коя е столицата на Русия? Москва. Браво, момчето ми. Това да не се го забравя. Сан Марин. Точно така, тати, Сан Марино. Това? На кого е това? На Сомалия. Да, тати. На Северна Корея. Не. Кого? Южна. На Южна Корея. Да. Ай, На Южна Корея. точно така. А направих се на Южна. На Южна. А това? На Южна. Това на кого е? Континентка. Това на кого е, татко? На? Знамето на Испания. Да. На Того. Точно така. Турция. Да. По-хубаво казвай държавите. Ганда. Я кажи хубаво. На коя държава е? Уганда. Да. Точно така. Нататък? Съединените американски щати. Да. Ей. И? На Виетнам. Да, татко. На Гамбия. Да. Ами сега? На Германия. Дай 5. Любимото знаме на Пепи. Да. Или не на Микронезия. Да. Тъмно ли е? Да, тъмна синя. Тъмно. Да. Ама но... Да, Банана. точно така. На Япон. И аз се замисли. На кого е? На Тунис. Да. На Украина. Да! На Холандия. Да, татко. На Швейцария. Да, На Швеция. точно така. Я погледни мама и кажи на кого е. На кого е това знаме? На Шри-Ланка. Как се прави, не Не замисля. знам. Давай нататък. С малкото слънчице в средата. Къде? Ето тук има едно малко слънчице вътре. И се казва Аржентина. Да. На Австралия. Точно така. На Босна и Херцеговина. Да. На Бразилия. Да. На Буркина Фасо. Точно така. На Канада.
Да. На Китай. Да. На Колумбия. Да. На Конго. Да. На Кипър. Да. О! На 12 звездички ли има тук? Да. И на кого е това знаме? На Европа. Точно така, тати. Това е знамето на? Финландия. Абсолютно. А това? Знамето на? Кое? Сия. Франция. Що плаваш? Защото от последните не го е запомнил хубаво. На Франция. Да. На Великобритания. Да. На Гърция. Да. На Япония. Точно така. На Кения. Да. На Палау. Не. О, на Лаос. Да, татко, на Лаос. О, на Македония. Да. На... И пак дойде на Микронезия. Пак дойде на Микронезия. Любимото му знам. Всичките ги извъртяхме, мама, които в момента знаем. Всички. И пак ли се върна на Микронезия? Да, татко. Хайде сега ни нови. Я кажи на мама, коя е столицата на Микронезия? Я погледни и кажи. Кажи, столицата на Микронезия е? Паликир. Да! И сега много знаете. Сега други по-различни. Други по-различни да намерим? Да! Добре! А я да видим, татко. Ти запомни ли е това знаме на коя държава е? Кое? Е това. Не знам. Ти го... На Португалия. На Португалия. Виж, зеленичко и червеничко. Един червен квадрат, един зелен правоъгълник и тук има едно кръгче. Да спирам ли? Я кажи на Или я кажете някоя столица, айде. Я да кажем някоя столица, тате. Хей, бързо да покажем на картата. Я покажи, тате, къде се намира Португалия. Бързо. Точно така. Ами къде се намира? Италия, че мама не знае. Да я покажеш. А къде се намира там на Микронезия? Добре, ще това ще покажем. Я покажи Италия къде се намира, че мама не знае. Браво! Тати! Мамо, ние днес научихме къде е Швейцария. Покажеш ли къде е Швейцария, маничката? Да. А къде е Полша? А къде е Полша? Полша. Точно така. И я покажи последно Лондон на мама, че тя не знае къде е. Покажи на мама Лондон, че тя не знае къде е. А Лондон е столицата на? На Великобритания. Да. Бързо! Бързо! Самолете! Айде, разпервай ръцете. Искам да покажа къде още Португалия. Айде. Добре, а Испания къде е? Испания. Испания къде? Покажи я. Това ли е? Пепче, Испания. Къде? Това ли? Това какво е? Колко? Ето това тук, коя държава е? Е тази. Испания. Я си помисля хубаво, че си гледаш нещо. Коя е тази държава? Тази държава глезла. Коя е тази? Къде е Полша? Първо Полша. Айде първо Полша. Къде е Полша? Точно така. Айде, чао от мен. Кажи чао. Чао.